Снимате ли? Снимаме. Ама чува ли за че някакъв шум нещо? Всички се чуват, всички се чуват. Добре, значи казвам се и Иглика Стоименова, на 19 години съм и се занимавам с музика и по-специално с поп-фолка. И видях от ваш шоу по телевизията, викам, не, там съм ще го спечеля на всяка цена, значи тако шоу ще направя, бедна ти фантазията. Любимите им певици са Камелия, Софи Маринова, Мирата много я харесвам, значи Тойто Справи много харесвам и бак Милка Лайджиев, значи тъй ми при сърце много харесвам. Ама да ви изпея една песен да ме чуете? Еди, спени. Айде ще ви изпея. Значи, те червени домати, кой ги мама разклати? Те червени домати, кой ги мама разклати? Кой ги мама разклати? Те червени домати, кой ги мама? Какво ти нещо, бе? Какво ти хапше? Продължай да пееш. Бомбони, какво ти не го искам, бе? Какви сте сработата? Какво става, бе, господине? Някакви неща тук хвърчат. Какви сте с несериозните работи, бе? Той интервю ли? Какво е тука? Чакай аз да Прави си, че не го забелязваш. Къде да се прави? Кой хвърля, бе? Какво става тука, бе? Ам, че то няма никой?